В петата неделя на Великия пост, във време покаяние, възпоменаваме паметта на един от най-високите образци на покаяние в Светата Църква, преподобна Мария Египетска. И отбелязваме и 40-тия ден от земната ни раздяла с обичния наш Отец и светейши патриарх Неофит. Събрани днес пред неговия последен земен дом за последването на панахидата, още веднъж измолваме за Всемилостивия Бог Царство Небесно и вечен живот за Негово святейшество, прошка на греховете по болни и неволни, вечен покой и небесно блаженство, светлината на Божието присъствие, там, където пребъдват всички праведници. За всички нас светейшия български патриарх Софийски митрополит Неофит беше истински образец за човек, монах и християнин, за архиерей и за първосветител на православната ни църква. Паметта за него ще бъде памет за един любящ баща, готов винаги и всеки го да прости и да приласкае към Христа и църква, с благослово и с мъдро наставление. Условичната му чистота и скромност, добросърдечие и милосърдие ще се помнят поколения наред в Светата ни църква. И макар временно разделени от него, всички ние винаги ще усещаме отеческата му любов и подкрепа, като знаем, че сега, когато той вече не е сред нас, имаме в негово лице още един любящ молитвеник и ходатай пред Божия престол. В тези великопостни дни на светла тъга, когато все повече се приближаваме към неизказаната радост на празника на празници, светлото възкресение на нашия Господ и Спасител Исус Христос, още по-ясно усещаме и разбираме, че в него Богочовека наистина смъртта биде погълна с победа и вече няма власт и над онези, които са Христови, защото своята победа над смъртта Господ извоюва не за себе си, а заради нас и нашето спасение. Ако сме умрели с Христа, казва светия апостол Павел, вярваме, че ще живеем с него, потвърждавайки казаното и от Господа, че който слуша Словото ми и вярва в Бога, който ме е пратил, има живот вечен и на съд не дохожда, а е минал от смърт към живот. Такъв е сладкият плод от възкресение и този плод вкусват всички, които вярват в Христа Спасителя, Нему се уповават и живеят според Неговия нов завет човеци. А за това и ние днес, при все, че по-човешки продължаваме да тъгуваме, не скърбим обаче безнадежда, защото нашата светла надежда е този, който е победителят на смъртта и който свидетелства: аз съм възкресението и живота, който вярва в мене и да умре, ще оживее. Нека имаме и ние вярата и упованието на светейшия наш патриарх Неофит. Нека всякога да ни води оставеният ни от него пример за смирение и кротост, състрадателност и снизходителност, чиста и безкорисна любов към Бога и човека. Да помним и да пазим Неговите завети към нас, пребъдвайки в единство на вярата, странейки от разногласие и прикрити, от всяка корист и злосърдечие, следвайки пътя, по който вярно и неотклонно в дните на земния си живот вървеше сам Той и по който водеше и нас, своите възлюбени чеда, защото само този е пътят, който води към спасение и живот вечен. По молитвите на Пресвета Богородица, на светия мъченик Неофит, на света Мария Египетска и всички свои дити угодници, човеколюбецът Бог да прости и да упокои вселенията на праведните светейшия наш Отец Неофит, патриарх български и митрополит Софийски, да му въздаде за всички негови трудове и
йовничкам Святата Църква и повереното му паство, като му дарува своето вечно спасение, а нас да помилува. Вечни и блаженна да пребъде светлата му памет, Бог да